Психическо и емоционално възстановяване след бременност. Знаем колко е важна темата, затова днес започваме да говорим по нея. Посрещането на бебето вкъщи променя живота, но едно от най-значимите предизвикателства пред една майка е възстановяването след раждането. Това пътуване е уникално за всяка майка и говорим както за физическо, така и за емоционално възстановяване. И ако промените в тялото са по-забележими, то менталното състояние остава леко встрани, а то не е никак маловажно. В първите няколко седмици след раждането трябва да знаете, че е напълно нормално настроението ви да прилича по-скоро на едно виенско колело. От еуфория до тъга, раздразнение, напрегнатост, плач, с който не знаете от какво е предизвикан. Дължи се най-вече на спадането на естрогена в организма и засяга до 80% от всички жени, които са родили. Трябва да дадете време на хормоналните бури да започнат да очумяват. Нормално е това да се случи до 2-3 седмици след като се е появило бебето. Ако обаче усетите, че тези настроения и емоции се задържат повече от обичайното и от препоръчителния период, то тогава ви съветваме да потърсите помощ. Около 6 седмици след раждането, може би ще се чувствате отново нормално или поне близко до обичайното си състояние. Важно е обаче да отбележим, че след родилната депресия може да се развие по всяко време през първата година след раждането. Запомнете, обградете се с помощ и не се притеснявайте да поискате такава. От мъжа си, от съседката, от майка си, от свекървата, от всеки. А ако се налага, дори от специалист.